Лондон, 1888 година. Лондон в края на 19 век е град на контрасти. От една страна богатство, индустрия, развитие, кралска власт. От друга ужасяваща бедност, болести и престъпност в скритите тесни улички на източен Лондон. Най-мрачното място от всички е кварталът Уайтчапъл. Там въздухът мирише на дим, гниене и отчаяние. Хората спят по улиците, децата растат без дом, жените често нямат друг избор, освен да работят на улицата, за да оцеляват. И никой не подозира, че в тази мизерия се ражда легенда, която ще плаши света повече от век. В една студена септемврийска нощ на 1888 година улиците са почти празни. Газените лампи трептят в мъглата, чува се само стъпки и далечен вик. На следващата сутрин полицията открива първото тяло. Жената е мъртва, гърлото е прерязано. Но това, което шокира всички, не е самото убийство, а липсата на свидетели. Никой не е видял нищо, никой не е чул нищо. Сякаш убиецът се разтворил в мъглата. Само дни по-късно идва следващото убийство. И още едно, и още едно. Телата започват да се появяват в ранни утрини, разпръснати с тесните улички на Уайтчапъл. Жертвите са бедни жени, живеещи на ръба на оцеляването. Мери Ан Никълс, Ани Чапман, Елизабет Страйт, Катрин Едуардс, Мери Джейн Кели. Всяка от тях има различна история, но една и съща съдба. И всяко ново убийство страхът расте. Скоро полицията разбира нещо още по-ужасяващо. Убийцът не просто убива, той остава следи. Раните са прецизни, понякога изглеждат почти планирани, сякаш извършителят има познание по анатомия. Това поражда паника. Възможно ли е убийцът да е лекар или човек, който познава човешкото тяло в детайли? Докато полицията се опитва да намери отговори, медиите поводяват, вестниците публикуват всяка новина с огромни заглавия и тогава се появяват писмата, едно след друго. Полицията получава странни послания, някои са подигравателни, някои описват убийствата в ужасяващи детайли, други звучат като игра със смъртта. И едно име се повтаря. Джак изконвача. Името се разпространява като зараза. Улиците вече не говорят за убиец, говорят за легенда. Уайтчапъл се променя. Хората започват да се прибират по-рано, групите патрулират улиците сами. Полицията увеличава наблюдението, но без успех. Мъглата се превръща в символ на страх. Всеки звук нощем може да означава смърт. Всеки непознат може да е убиецът. Полицията започва едно от най-големите разследвания в историята на Лондон. Разписват се десетки хора, събират се свидетелства, проверяват се алибита и все пак няма нищо. Нито едно ясна следа, нито един доказан заподозран, само теория след теория. С времето се появяват десетки предполагаеми извършители. Лекари, които имат достъп до анатомия, касапи, свикнали с нож, мигранти, обвинени без доказателства, дори хора от висше общество според някои конспирации. Но всеки път няма доказателства. Истината остава скрита. Последното убийство, след последната известна жертва, Мери Джейн Кели, нещо се променя. Убийствата спират. Точно там внезапно, както са започнали, няма арест, няма разкритие, няма обяснение. Само тишина. Изчезването на сенката Уайтчапъл постепенно се превръща към нормалното, но страхът остава, защото въпросите не изчезват. Кой беше той? Как е успял да избяга полицията? И защо изведнъж е спрял? С годините се появяват безброй теории, че е умрял малко след последното убийство, че е бил арестуван без да бъде разпознат,
че е бил човек от обществото, когото никой не е подозирал, или че изобщо не е бил един човек, а повече от един извършител. Но истината остава погребана в историята. Днес, повече от 100 години по-късно, името Джакин Скоромарчев все още предизвиква страх, защото той не е просто престъпник. Той е символ на неизвестното, на това, което не можем да обясним, на сенките, които винаги са около нас, но никога не виждаме напълно. И когато нощем мъглата падне на стария Лондон, някой казва, че ако се заслушваш внимателно, можеш още да чуеш стъпките му.